Добър вечер, уважаеми зрители на телевизия BOMB Action, скъпи приятели на мини футбола. Добре дошли с началото на седмия кръг от елитния шампионат на мини футбола във Варна. Първа лига, супер дербито на този кръг между настоящия лидер в шампионата в лицето на Любимец 13 и шампиона ЦСКА. Стартовите състави на двата отбора. За армейците на вратата ще стартира Станислав Иванов. И пред него полеви състезатели. Илиан Иванов, Юлиан Димитров, Стоян Адамов, Петко Петков и Иван Жеков. За техните съперници от Любимец 13 вратар Галин Милков, полеви състезатели Такформер Акян, Диан Христов, Мануел Тахмисиан, Иван Атанасов и Илиан Димов. Изключително зрелище със сигурност ни очаква, уважаеми зрители. Топ сблъсъка на този седми кръг. Пожелавам си искрено от името на мен и целия екип приятни часове с днешните пет двубоя. За вас, разбира се, ще коментира по традиция Илиан Койчев. А секунди ни делят от началото на този матч. Разбира се, съди обичайните Краси Николов и Ники Демиров, топ реферите на варненския мини футбол. Именно Краси Николов даде началния съдийски сигнал и първи точен удар в рамките на вратата на Галин Милков. Най-добрият вратар до момента от показателя допуснати голове в първа лига. Любимец с допуснати едва 5 попадения за тези 6 двубоя. Истина впечатляващо по-малко от гол на матч, което замени футбола. Динамиката на този спорт, малките разстояния, честотата на ударите е наистина страхотно и впечатляващо постижение. Армейците стартираха този матч с атаки към вратата на зелено-белите, които със сигурност ще заложат на обичайния си по-прибран стил. Здрава физика и контратаки, които обаче до момента им носят 6 победи от 6 мача. Разбира се, нашите почитатели на мини футбола знаят, че в последния кръг Любимец 13 спечели служебно с 5-0 срещу Годзила, тъй като съперникът не се яви за срещата. Така този успех утвърди Любимец на върха в класирането еднолично с 18 пункта, на 3 повече от най-близкия преследвач към момента в лицето на МФК Дубава с 15 пункта. ЦСКА пък посреща този кръг. Първи удар по посока на вратата на ЦСКА. Кълбото обаче мина повече от метър покрай десния страничен стълб на Станислав Иванов. Нямаше нужда да се намесва опитният вратар. И Юлиан Димитров изнася армейците, които са трети във времето подреждане с 13 пункта. Пет изоставане от лидера. Събра се обаче серия от грешки за армейците, водени от менеджера Стелиан Стоянов. Спомняте си това поражение с 1-3 от Балерини. Изключително изненадваща загуба. Първа за ЦСКА от толкова много време. Припомня, че шампионите на Варна по мини футбол завършиха предходния шампионат без нито едно поражение. По подобен начин стартираха в тази кампания. Тук спасяване на Галин Милков. Първа по-сериозна намеса на вратаря. Опит за контра на неговите съотборници. Бори се там Атанасов в предни позиции. Юлиан Димитров обаче отне. Илиан Иванов изнася към Юлиан Димитров. Отново Юли Димитров. Загуби обаче. Отвърне се в задни позиции Атанасов, който не може да пробие самостоятелно и без спрян. С цената нарушение от Иван Жеков. Безкомпромисен е Краси Николов в своите решения. Както във всеки матч. Никакви колебания относно или неговото решение е правилно или не. Опит за контраста на ЦСКА. Петко Петков в опит да раздаде надясно. Илиан Иванов му връща топката и стрел на Петков. Много добре се завърна там в своето наказателно поле Мануел Тахмисиан и изчисти на време. Лъв удар в полза на армейците.
по земя към Жеков. Загуби обаче от Атанасов. И тъч в полза на зелено-белите от любимец 13, Галин Милков. Знаете, няма никакви проблеми в играта с крака Галин Милков. Това се отнася, разбира се, и за неговия колега на отсрещната врата Станислав Иванов. Нещо много важно в мини футбола. Преди честата игра на вратаря с топката. Ето виждате отново колко е важно вратаря да бъде едно своеобразно либеро. Стил особено налаган в варенския мини футбол. Добромир Господинов, забелязвате, на вратата на балерини. Често той се включва едва ли не като шести полеви играч в много ситуации и се издава чистено преимущество в ключови моменти за своя тим балерини. Галин Милков също излиза напред. Това не го прави толкова често Станислав Иванов, но той също, повярвайте ми, игра умело с крака. ЦСКА сега атакува изстрел към вратата на Милков и това е голф удар. Нямаше нужда Милков да се намесва, като топката прелетя покрай дясната му града. Залави сега Илиан Иванов с изпълнението. Опит за подаване на втора града, където обаче нямаше негов съотборник. Интересен опит от страна Стоян Андонов. Галин Милков сега изнася, сбърка обаче опитният вратар. Жеков бързо подава към Найденов. Жеков отново към Найденов. Остро подаване, няма кой да изчисти там. Имаше късмет обаче Такфор Меракян, който се размина в последния момент с топката. Ако зад гърба му се беше позиционирал състезател на ЦСКА, грешката можеше да бъде фатална. Тасов сега бе блокиран от Юлиан Димитров и отново странично подаване в полза на любимец 13. Евентуална победа на любимец 13 ще даде наистина солидна преднина на върха. Припомням ви, разбира се, уважаеми зрители, че днес предстоят и още здрави сблъсъци в програмата. Именно в такъв ще се изправи отново шут по посока на вратата на Милков. Нямаше късмет това, че е Найденов в тази ситуация. Неговия изстрел излезе доста далеч. Милков бе покрил своя десен ъгъл и не се налагаше да протяга ръка. Изчистване в предни позиции. Започнах да ви разказвам за лошата форма, в която се намират имат на ЦСКА. Нетипична форма от два мача без победа. Не знам дали се е случило изобщо в историята на армейците подобна серия. След това поражение с 1-3 срещу балерини, ЦСКА в последния кръг се спаси. В последните секунди буквално срещу Лудогорец Доброплодно в мач завърши от 2-2. След като лудогорци водеха с 2-1. Към 40-та минута. Нов изстрел по посока на вратата на Милков. Липсва обаче ефективност в завършващите изстрели. Изиграва късо Милков. Иско подаване към Диан Йорданов. Милков сега чисти напред. Ще има тъж в полза на ЦСКА. Традиционният здрав физически стил прибран за любимец. Нещо много важно също, което се е отъждествява любимец 13. Тук можеше да се получи опасна ситуация, макар и леко случайно. Има сигнал на Краси Николов. Съдийска топка. И по-скоро тъч. Виждате как бе поправен. Там и Иван Жеков. За начина по който да изпълни страничното подаване. Припомни отново това специфично правило, че тъчовете се изпълняват с крак от тъч линията. Топката трябва да бъде поставена на земята. Изчистваме сега от Меракян. Много добра възможност за изстрел. Озова се на добра стрелкова позиция Илиан Димов. Шутът му обаче се озова много-много далеч от очертанията на вратата на Станислав Иванов. Именно Иванов сега с кълбото. Триков пас към Илиан Иванов. Той се опитва да пробие отляво. Беше блокиран обаче от предвидливо застаналия Мануел Тахмисиан. А това е греда. О, какъв пропуск за армейците. Добре организирана контратака. Сварила неподготвена. Отбраната на любимец 13. Нямаше и шанс при тази ситуация. Галин Милков.
Но горната града се оказа неговият най-добър приятел в тази ситуация. Така, двете нули в горния ляв ъгъл на вашите екрани и се запазват. Илян Иванов сега разиграва в центъра. Крайен неточен изстрел обаче на Юли Димитров. Чистите ситуации изцяло в полза на ЦСКА до момента. Армейците показват, че искат да излязат от тази неприятна серия, в която попаднаха, да ликвидират изоставането от 5 точки спрямо Любимец 13. Големият отличник от началото на шампионата в Първа лига. Разиграване в центъра. Там Жеков и Илян Иванов разиграха на късо. Нарушение в полза на армейците. Юлия Димитров ще изпълнява. Юлия Димитров, който ще влезе в ролята на лидер на терена. Виждате колко ключови фигури отсъстват от състава на армейците, като Даниел Димов, като Димитър Петев. Важни състезатели за атаката на ЦСКА най-вече. Но армейците с черно-червени екипи разполагат и с състезатели като Петко Петков, като Илян Иванов, които могат да реализират всяка ситуация. Никола Найденов пък сега, който прави дебют за ЦСКА в този шампионат, пропусна отново за пореден път. Дали няма обаче на края на матча един от тези пропуски да изядат главата на армейците? Тук Михов успя да блокира добре. Отново намеса на Михов. Засуети се обаче. Изпечели се пак Къгов удар. Съжалението обаче аут. Опит за ЦСКА за бърза атака. И какви проблеми за Станислав Иванов след този изстрел на Илян Димов. Димов отново успя да отнеме Димов. Здраво се сблъсаха Тахмисян и Илян Иванов. Нарушение в полза на Любимец 13. Иванов е извършил нарушение и сега ще напусне за сметка на Стоян Андонов, който се появява в игра. А така, неусетно мина и половината от тази първа част. Че 11 минути игра, двете нули са се закотвили. Дали няма Любимец 13 да потърсят едно стратегическо равенство, което макар и първо за тях, евентуално разбира се, първо за тях в този шампионат, няма да им даде един психологически... О, страхотно спасяване на Милков тук! А последващия изстрел на Юли Димитров бе блокиран от намиращия се наблизо Диан Йорданов. Отново добра намеса на Галин Милков, който е голямото препятствие за първия гол на ЦСКА в този матч. Меракян сега много добре успя да преодолее Жеков. Сбърка обаче спаса в центъра Петко Петков. Извежда Жеков. Жеков самостоятелно извежда Петков сега. Петков връща към Найденов. Найденов разиграва към Жеков. Засуети се обаче Жеков. А Тахмисян не се умя да организира подобаваща контратака. Станислав Иванов бърза. Но Меракян с глава изчисти кълбото в странично подаване. ЦСКА и Любимец 13 се срещат за първи път в елитната мини-футболна лига на Варна. Припомням ви, че Любимец 13 е шампион на втория ешелон в морската ни столица и прави наистина, може би, най-впечатляващия дебют в елита. Двата тима обаче играха един срещу друг в рамките на турнира Continental Football League България, който припомня ви, уважаеми зрители, че се провежда в формат футбол 8, който е по-различен от футбол 6, какъв се провежда. Шампионата, който наблюдаваме в момента, какво ще прави тук Йорданов? Изстрел на Михов, много далеч обаче. Има обаче рикошет в състезател на ЦСКА и Димов ще изпълнява странично подаване. Димов изчаква. Центрира на втора града. Никакви проблеми отново за Станислав Иванов, който побърза с организиране на контратака. Бързо Милков лови. А тук виждаме излизането на Станислав Иванов. Сигнал за ъгъл удар. В полза на Любимец 13 ще разчитат със сигурност любимците
на тези статични положения и евентуално лоша подредба в отбраната на ЦСКА. Димов отново в центъра. Пропуск на Диан Йорданов. Но отлична позиция беше застанал Йорданов. Атака за ЦСКА обаче Найденов сбърка. Димов ще стреля ли? И това е гол! Ето го и първото попадение в този матч. Даниел Михов открива резултата. Виждате страхотно подаване от Димов. И сам срещу Станислав Иванов. Даниел Михов открива резултата. Любимец 13 в тази 14-та минута. Извежда зелено-белите напред 1-0. Много важен гол. Много важен гол наистина за Любимец. Ще успее ли ЦСКА да се съвземе от полученото попадение още в рамките на първото полувреме. Видяхте грешка в отбраната на армейците, която позволи сега какво ще направи Димитров. Цахото спасяване на Милков за пореден път. Любимец 13 трябва да внимава да задържи този гол поне до почивката. Изчистване сега. Ако на хаос от страна на Диан Йорданов ядосва се шестицата. Едно предимство, което определено има. Любимец 13 спрямо своя съперник е доста по-дългата резервна скамейка. Традиционно Любимец 13 идва с буквално с два отбора за всеки матч. Играчи, които са готови всеки един момент да влязат в терена. Тук Юрий Димитров задържа и чисти на топка отново от отбраната на Любимец 13. И Кълбот се озовава. Чакава в половината. Буквално в наказателното поле Станислав Иванов, който изнесе към Жеков, Петко Петков. Търси възможности в центъра. Извежда Жеков отново. Жеков се измъкна. Разиграва на късо с Найденов. Засветих се тук двама състезатели на Любимец. Найденов отне обаче. И има нарушение. И първи жълт картон в този матч получен от Диан Йорданов. Виждате на повторението. Грубото сритване на Юлиан Димитров. Всичко е наред обаче с тройката на ЦСКА. Дали обаче Стелян Стоянов не трябва да се замисли за смяна. Въпреки това свободен удар в полза на ЦСКА. Петков е застанал за топката. Двама души и стена към момента. Подрежда Галин Милков пред себе си. Виждате и Илиан Димов стои на позиция за евентуално пресрещане на топката при подаване в страни. Стоян Адонов пък дебне на гредата. Точно това се получи. Изстрел на близка града, но крайно неточен. А тук не успя Станислав Иванов да стигне до кълбото. Крайна сметка има сигнал от Краси Никол за свободен удар. ЦСКА подновяват играта. Юрий Димитров разиграва към Жеков. Добре се измъкна Жеков през Димов. Пита самостоятелно да завърши, но не точно. Така 3 минути преди края на първата част ЦСКА все още изостава с 0-1 от Любимец 13. Голът на Даниел Михов разделя до момента двата отбора. Най-опасното положение за Любимец 13 реализирано. Състезателят с номер 77 възползва се той от грешка в отбраната на армейците. Но именно това е една от спецификите на Любимец 13. Малко положения, реализирани обаче. Милков отново с кълбото. И пропуск. Нямаше нужда да се намесва Станислав Иванов. Пас напред. Пита се да отнеме кълбото Атанас Атанасов. ЦСКА обаче организира контратака. Илиан Иванов навлиза в центъра и нова греда. Мал шанс за Стоян Андонов. Кличо се бе включил той в центъра. Тук сега сериозен пропуск пък за Любимец 13. О, какви опасни ситуации пред двете врати. На косъм от гола се разминаха и ЦСКА и Любимец 13. Нова атака сега на втора греда. Не можа кълбото да стигне до Илиан Иванов. А Галин Милков се кара
не отбраната пред себе си. Има претенции в подреждането. Опитният вратар. Сега ще заложи най-вероятно на дълго подаване в предни позиции. Точно така, само че не точно. Дълбото не стигна до Димов, който ще остане, за да пресрещне изпълнения тъч. Така през центъра Жеков разиграва с Юлиан Димитров. Димитров вижда Найденов. Отново в центъра към Жеков. В разиграване с Найденов. Юлиан Димитров отново към Найденов. Изчистване обаче. Диан Йорданов изчисти на време. Колбото обаче срещна покрива на спортен комплекс Гетсби. Домакина на елитната първа лига. И това означаваше тъж за ЦСКА, който беше изпълнен на Донов сега и отново агофудър в полза на ЦСКА. Може би ще бъде и последна ситуация за армейците в рамките на това първо полувреме. И отседам се пак нарушение. Сигналът обаче е за фаул извън наказателното поле, а не за този, за който претендираше Никола Найденов. Озвал се на тревата в рамките на наказателното поле. Прях свободен удар в полза на ЦСКА. Това вече наистина може би ще бъде последната ситуация за първата част. Никола Найденов и Иван Жеков за топката. Ще преодолеят ли стената на любимец 13? Трима души се застанали. Краси Николов дава указание на стената да не стъпва напред. А Милков успя да доподреди своите бранители. Сигнал на Краси Николов. И стрел право обаче в бранителите в зелено-бяло. Странично подаване. Жеков. Николов към Илиан Иванов. Гален Милков обаче стигна до топката. И се спас по земя, който обаче бе прекъснен с последния съдийски сигнал за тази първа част на Краси Николов. ЦСКА 0, любимец 13-1 след интригуващи 20 минути. Отегляме се за кратка пауза. Връщаме се обратно на терена в спортен комплекс Гетби с началото на втората част между отборите на ЦСКА и Любимец 13. Голямото дерби на седмия кръг в шампионата на първа лига в НФЛ Варна. Интригуваща първа част с повече положение пред вратата на Любимец 13 при единствената си 100% ситуация. Любимците обаче нанесоха решителен удар. Когато Даниел Михов в 14-та минута порази мрежата на Станислав Иванов. Съставите, пълните състави на двата отбора. Станислав Иванов на вратата за армейците. И полеви състезатели Илиан Иванов, Юлиан Димитров, Никола Найденов, Стоян Андонов, Петко Петков и Иван Жеков. За Любимец 13 вратаря Галин Милков и неговите съотборници Илиан Димов, Юри Йорданов, Теквор Меракян, Диан Йорданов, Христо Недялков, Даниел Михо! Спасяване! Има сигнал. Нарушение в атака.
поред впечатляващо отборна игра в защита за любимец 13. Да довърша състава на зелено-белите. Христо Недялков, Даниел Михов, голмайстора до момента, Атанас Атанасов, Мануел Тахмисиан, Милен Дренски и Иван Атанасов. Първия срещу третия във времето подреждане. Претендента за титулата срещу шампиона. Решително спасяване на Иванов. Малко неразчетено бе излезал голкипъра. И втората си намеса обаче нямаше никакви проблеми. Петков сега задържа. Подава и към Илиан Иванов. Тъч. Именно Иванов ще изпълни. Търси подкрепа от свой съотборник. Петков е наблизо и чака пас. Подаване на втора града. Андонов не стигна обаче до топката. Странично подаване в полза на любимец 13. Припомням ви, във временното класиране любимец 13 първи след 6 изиграни кръга до момента с пълен актив от 18 точки и голова разлика 17 на 5. ЦСКА трети с 13 пункта. Голова разлика 20 на 10 и 5 точки изоставане за шампиона спрямо любимец 13, който се намира на първата позиция. ЦСКА играе за задължителна победа днес, която към момента обаче е прекалено далече за армейците. Много положения за възпитаниците на Стелиан Стоянов през първата част, а тук Юлиан Димитров много опасно изчисти топката. Прелетя тя над горната града. Но предвид позицията на Иванов, ако беше намерил очертаването на вратата, щеше да бъде сигурен гол. Пас на втора града. Опит за изстрел от воле. Се получи обаче намерението на Димов. Контра за ЦСКА. Найденов. Дали любимец няма да организират на свой ред. Контра нападение. Тъж спечели. Илиан Димов и именно Димов ще изпълни. Отсъдения тъч. Подаване в центъра. Тахмисиан връща назад. Недялков предвидливо върна към Галин Милков. Който обаче изчисти кълбото директно в аут. Припомням ви, уважаеми зрители, че днес предстоят още 4 вълнуващи двубоя в програмата на седмия кръг на Първа лига. Единствено и само в ефира на BNB Action в 19.50 ще стартира вторият двубой, също доста обещаващ между Дубало и Лудогорец Доброплодно. Втори срещу четвърти. В подреждането е шампионата Петко Петков. Малко не достигна Петков. Втори мисля, че топката напусна очертанията на терена. Краси Николов обаче мисли друго яче и отсъжда. Негов удар. Много назад беше върната топката към Найденов. Не се получи неговата идея. Другите срещи от днешната програма в 20.40 Волов се изправя срещу Балерини. След това в 21.30 Макао срещу Пекарни Чочо. И последната среща от нашата програма 22 и 20 минути. Годзила срещу Сот Диеси, а тук има фаул в атака. Имало е бутане от страна Иван Атанасов спрямо съперников бранител. Безкомпромисен в тази ситуация отново Краси Николов. С недвусмислени жестове показва, че е видял отлично ситуацията. Бърза контра за ЦСКА. Опита тук да стреля моментално Найденов. Отново той. Засуети се. Опита да върне към Илиан Иванов. Иванов стреля. Тахмисиан обаче чисти в тъч. Найденов ще изпълнява към Илиан Иванов. Отново Найденов. Той връща напред. Нарушение обаче на Илиан Иванов, за което и той ще бъде декориран с червен картон. Наистина изненадващо решение на Краси Николов. За какво бе оценен той? Да, имаше нарушение, но защо Краси Николов прецени, че тази ситуация заслужава червен картон? Ето виждате Иванов, който напуска терена и оставя своите съотборници с човек по-малко. Виждате как се ядоса Илиан Иванов и изрита топка по посока на нашия екип.
Слава Богу, всичко е наред. Но не и за състава на ЦСКА, който е с един човек по-малко. И сега е в режим отбрана. Подобни ситуации обаче са много, много голямо предизвикателство. Разбира се, не само за защитаващия се тим, но и за отборът с числено преимущество, тъй като нерядко се случва подобни ситуации да бъдат подценени. Добра намеса на Станислав Иванов с този изстрел от разстояние. Стоян Андонов бива притиснат от Меракян. Държи Андонов все още. Хубаво измъкна топката. Иван Атанасов пробива и също бе фаулиран. А тук близо до мен феновете на ЦСКА изразиха своето възмущение от осъждането. Преди малко, което лиши ЦСКА от един полеви състезател. Червен картон за Илиян Иванов. Директен червен картон. Като рядко наистина се случва. Иван Атанасов. Напуснал е топката. Обаче очертанията на терена. И ще има тъч в полза на ЦСКА. Истина, много неприятна ситуация за армейците. Найдено върна. Върна Станислав Иванов. Изчистване обаче на вратаря. В тъч. Меракян разиграва с Галин Милков. Спора за първа топка. Ане победител нямаше и Кобото се озвава фаут. Бързо изпълни Иванов към Петко Петков. Навлиза той самостоятелно. Опит за контра на Любивец. Извършване нарушение. Нова в атака. Нова страна Тахмисиян. Виждате и Ники Демиров. Навлезе на терена. За да усмири претендиращите състезатели на двата отбора. Андонов. Пас по въздух. Тъч обаче в полза на ЦСКА. Наистина много интриго! Колко близо бе Найденов до изравнителното попадение в този матч. Сега Меракян се устремява напред, стреля. Печели обаче Аглофудър. Опитният бранител. Аглофудър. Атанасов ще центрира. Връща назаре! Много опасен шут на Тахмисиян. Демеше на втора града. Там Диан Йорданов. И стигна обаче топката до него. ЦСКА разиграва в своята половина. Станислав Иванов към Найденов. Бърз пас към Петко Петков. Юрий Димитров очаква подаване. Петков обаче задържава. Опита се да изведе на Найденов. О, много красиво отиграване на Найденов. Продължава атаката за ЦСКА. Добра позиция за Юрий Димитров. Стреля, но шпагата на Тахмисиян реши ситуацията. Сега Димов. Беше блокиран от Петко Петков. Михов. Меракян обаче не успя да си спре топката. Има сигнал и това е нарушение в полза. Нарушение в полза на ЦСКА. Бърза смяна в състава на Любимец 13. Напусна терена Мануел Тахмисиян. На негово място се появи Милен Дренски. Отново ще изпълни. Пас назад. Юрий Димитров опита да стреля, беше блокиран обаче от Милен Дренски. Фал сега в полза на Любимец 13 и жълт картон за футболист на армейците. Наистина липсва идеята, откакто ЦСКА е с човек по-малко, липсва идеята. А сега се появява полифутболист, това специфично правило. И което, след като изминат 5 минути, може да се появи нов полеви състезател. И така вече ЦСКА е с 6 състезатели на терена. Какво ще направи тук Димов? Пропуск! Отново ЦСКА се размина с попадение на своята мрежа. Армейците вече същия брой полеви играчи.
както и любимец 13, 9 минути до края на този матч, 9 важни минути за армейците, които при една загуба, макар и да е доста рано в рамките на сезона, ще изостанат сериозно от водача в класирането. 5 точки аванс до момента за любимец 13. При успех за зелено-белите те ще станат 8. Наистина голяма разлика. Фал сега на Меракян. И нов жълт картон в този матч. Никола Найденов бе пострадал в тази ситуация. Виждате препъването от страна Меракян спрямо нападателя на армейците. Свободен удар в опасна близост до вратата на Галин Милков. Иван Жеков е футболистът на ЦСКА, застанал в близост до топката. Жеков връща назад, изстрел на Юли Димитров и отново Димов беше застанал във важна близост и предотврати точен изстрел. Воле сега на Найденов, много далеч обаче. Леко нескопосано посрещна играчът с номер 15, топката във въздуха. Милков чисти напред. Димов засече. Получи се интересен изстрел с глава. Много над вратата на Станислав Иванов, който бързо поднови. Пресел от страна на любимец 13. Димов пресира Юлиан Димитров. Топката попадна в мрежата. Има обаче сигнал на Краси Николов за фаул. Извършен е бил най-вероятно от Атанасов. Контър за ЦСКА. Андонов извърши нарушение заради този шпагат. Шпагатите, припомням ви, уважаеми зрители, са забранени в мини-футбола. И всяко извършване на шпагат се наказва с нарушение и свободен удар. Галин Милков чисти напред. Посрещна там Дренски топката във въздуха. Атанасов обаче не успя да владее по най-добрия начин и дава възможност ЦСКА да поднови. Жеков обаче загуби бързо. Димов се озовава на позиция задна ножица и тези задни ножици, които Илиан Димов показва в плажния футбол, пренесе сега и на мини-футболния терен. Красиво отиграване, а тук отново нарушение и като нищо ще видим още един жълт картон. Не, почете да не вдига. Отново поредна санкция. Реши да не дава картон Краси Николов в тази ситуация, да успокои малко нервите в този матч. 4 картона вдигна до момента. 3 жълти, 1 червен. Красимир Николов. Юрий Димитров сега към Жеков. Отново Диан Йорданов се оказа на пътя на топката и блокира изстрел на Жеков. Жеков с късо подаване към Стоян Андонов. Отново Йорданов блокира. Вижте, трима души се застанали на първа града, още за да бият! Много добро спасяване на Галин Милков. Пребори се с Стоян Андонов. Тази близост пострада Галин Милков, обаче очевидно е бил ритнат от нападателя на ЦСКА. Стана се пак на крака Галин Милков. Аз мисля, че има отсъждане за нарушение. Точно това сигнализира и Красимир Николов. Милков чисти напред. Димов отново спечели въздушния двубой. Иван Жеков обаче сега с кълбото. Подаване към Стоян Андонов. Добре, с център към Юрий Димитров. Много здрава битка. Кажа в полза на ЦСКА. Атанасов с лошо изчистване и пропуск на Стоян Андонов. Трябваше да се възползва Андонов от лоша намеса в защита на Атанасов, който сега напуска игра. И Мануел Тахмисиян се включва, за да заздрави отбранителния вал на зелено-белите. Галин Милков чисти напред. Включили се Диан Йорданов. Разигра към Илиан Димов. Не се получи обаче намерението. За завършване атаката отново Димов. Изстрел и спасяване на Станислав Иванов. Каква двойна намеса на Станислав Иванов. Изключително красиво спасяване. И в първи и във втория случай и успя Станислав Иванов за да задържи ЦСКА в матча. Тук има много грубо нарушение. Много грубо нарушение на Михов срещу Станислав Иванов и отново жълтия картон е в дясната ръка на Краси Николов.
Наистина много груб шпагат в краката на вратаря на ЦСКА. Да няма се нужда от медицинска помощ, не слава богу. Иванов е на крака, а ЦСКА подновяват играта с малко повече от 3 минути до края на този матч. Наистина какви драматични последни минути ще ни очакват. Тук леко ритуално Стоян Андонов заложи топката за Галин Милков. Като му намекна, че трябва по-бързо да изпълни. Топката се пренесе в половината на ЦСКА и отново грубо нарушение. Пострелява Стоян Андонов. Ще има ли жълт картон отново? И той е вдигнат. На Такфор Меракян. И това е червен картон. Това е червен картон за тима на любимец също така. Такфор Меракян за втори жълт и съответно червен картон. Оставя своите съотборници в последните 3 минути на този матч с човек по-малко. Виждате целият отбор на любимец 13 в своето наказателно поле, за да брани така цената преди на от един гол. Никола Найденов. Отново той разиграва с Юлиан Димитров. Юлиан Димитров блокиран беше обаче Иван Жеков. Даниел Михов, който също има жълт картон и трябва да внимава. Изчисти Найденов към Петко Петков. Питва се самостоятелно пробия Петков. Разиграва се с Найденов, който връща към свободния Петков. Пас към Жеков. Пропуск. Неточен, крайно неточен изстрел. А вижте тук Галин Милков изобщо не бърза да поднови играта. Изчаква Стоян Андонов. Ще се опитва да бие още тук. Още тук да пресече метално подаване на Галин Милков. Отказа се Андонов. А тук Илиан Димов действа самостоятелно. Успя да пробие. Пресеща Найденов. И отново нарушение срещу Станислав Иванов. Много груб фал на Илиан Димов. Крайно е спортсменско и Димов също получава жълт картон. За негов късмет това е първи него в този матч. Поредно грубо нарушение в тази среща. Два червени картона, много жълти вдигнати. Малко повече от минута остава до края на срещата. Ще стигнат ли силите на ЦСКА? Минимум за точка. Жеков. Извежда Юлиан Димитров. Профуча кълбото покрай десния стълб. Има обаче ъгъл удар. И каширала е топката. В състезател на любимец 13. Андонов към Жеков. Опасен шут. Изчистване. Жеков отново в центъра. И Галин Милков успя да лови. Има фал обаче. Фал на границата на наказателното поле. Даниел Михов е бил грешника и извършил фала. И жете протестиращия такво Меракян, който обаче е изгонен и не трябва дори да бъде там. Двамата съди Краси Николов и Ники Демиров с комуникация за това какво трябва да последва в тази ситуация, ако Дани Михов е извършил нарушение достатъчно за картон. Може би ще бъде изгонен. Очевидно няма се стигна до подобно решение. Намести топката Краси Николов, а сега разпорежда и позиционирането на стената. Много малко вече остава до края на този матч, дали това няма да бъде последна ситуация. Възможно е, разбира се, Краси Николов да даде и продължение. Директен шут, изчистване обаче. Нова атака за ЦСКА. Петков връща към Жеков. А Димов тук се намеси решително и изрита топката в краката на Найденов. Тъжи в полза на любимец 13, които припомняли все още с човек по-малко. Галин Милков чисти напред. Димов на гърди. Не успя обаче да насочи към свой съотборник. Бърз пас на Станислав Иванов напред. Диан Йорданов с решителна намеса, изчистване в тъч. Юлиан Димитров. Къс пас към Иван Жеков. Отново Юли Димитров. Жеков дали ще стреля? Предпочете разиграе с Стоян Андонов. Преса обаче за любимец 13. Станислав Иванов. Добре изведен Найденов. Не успя обаче Найденов да стигне до топката. Не стигнаха силите на Юли Димитров. И тъж в полза на любимец 13.
Ето го и последния съдийски сигнал в този матч. Втора загуба за ЦСКА през този сезон. А Любимец 13 записва феноменалната седма поредна победа в шампионата на Първа лига. И със сигурност и след този кръг ще остане на първото място. Един гол, единствено един гол раздели тези два отбора. Негов автор през първото полувреме беше Даниел Михов, който в 14-та минута отбеляза единственото попадение във вратата на Станислав Иванов. Разбира се, уважаеми зрители, след броени секунди ще чуем и най-интересното като отзиви от състезателите на двата тима чрез нашия репортер на терен Николай Сурдов. При мен е тарана на МФК ЦСКА Иван Жеков. Господин Жеков, 2-3 думи за матча да кажете. Много спорван, много нагнетяващ. Вие сте и двата отбора претенденти, главни фаворити. Ами да, смятам, че се получи един доста здрав матч. Отбора, срещу който играхме, беше компактен и доста здраво влизаха в единоборствата. Изтървахме си положенията, те вкараха тяхното и ни победиха. Доста искри, доста такива неприятни моменти и включително много картони. Ами противници също, които играхме, влизаха малко по-остро и грубо в единоборствата, но това мисля, че трябваше да бъде още в началото санкционирано с картони и матчът ще бъде доста по-лек. Следващия матч е, дали може да се каже, но все пак малко по-лек с отбора на Годзила, на 10-то място са те. Ами, в тази зала няма леки матчове, всеки отбор може да победи всеки. Виждате, едно положение решава матча. Всичко може да се случи. С всеки един отбор от първенството. Благодаря, успех. Тук сме с плеймейкъра на отбора на Любимец 13, Диан Йорданов. Господин Йорданов, две думи за матча, много искри. До края напрежение имаше възможности, трите резултата и единица, и хикс, и двойка. Какво ще кажете? Матч между два изключително равностойни отбора. Куча са много твърд матч. Нямаше как всеки играе за победа тук. И бяхме изключително предпазливи, затова и толкова изключително много фалове се получиха. Но мисля, че и двата отбора можеха да спечелят. Имахме малко повече късмет, успяхме да вкараме един гол. През второто полувреме имахме много добра възможност да вкараме втори гол, който със сигурност щеше да реши вече мача в наша полза. Пропуснахме, случва се. Пък, това е. Следващия матч също с един от претендентите, отбора на МФК Дубала. Еми, те също са изключително стойностен отбор, както им гледаме резултатите в класирането. Предполагам, че и с тях няма да ни е никак лесно. Но ние винаги излизаме да победиме, дори с 1-0 да е. Важното да... Пожелавам успех, всичко най-добро. Благодаря.